възниква в тази ситуация, в която много лесно можеше да открие резултата. Сега Монтана на своя ред се пуска в контрадействие, защото е спрян чудесно Бирсент Карагерен. Игра с топката Бирсент Карагерен. Държа. Подава Шопов. Як Георгиев. Котър. Александър Георгиев. Възможност за дух. Пас към Бирсент Карагерен. Пресили подаването обаче Будинов. Центриране е възможност за Васил Шопов. По много сходен начин на Васил Шопов. Че преди извиках съдбата и Бранимир Костадинов отправи много опасен удар. Сега много възможност за Дунав. Но... Карагерен. Двама срещу него, задържа Карагерен, центрира към Будинов, той стреля! Аут! Хубав пас на Димов към Карагерен. Увалява и навлиза в наказателното поле. Такъв мал шанс пред Карапетров срещу Бирсент Карагерен. На каква грешка на Илия Карапетров? Бирсент Карагерен измъкна топката от него. Пас към Кабуров и това ще бъде... Долу Сечков. Много добре върна към Дани Кики. Карагерен. Кабуров. 2-0 за Локомотив Пловдив. Getting fresh to me.
добавена към 45-те от първото по време изтече, все пак пуска и тази атака главния съдия Шопов. Назад към Васев, удар с левия крак на Васев. Си е ляв крак, какъвто е Васев. Карагерен. През свитовката срещу Милен Желев. Което бърде за... Към Шопов. Отново Карагерен. Добра техника. Много добро включване на бившия състезател на Локомотив Пловдив. Старата песен на нов глас. Тук обаче миг на индивидуална брилянтност от Бирсент Карагерен. Карагерен. Жотова, пак Карагерен. Казах ви, че бразилица може да раздвижи играта на Дунав. Има нарушение срещу Медин Фенуш, Бирсент Карагерен. Добре, Жатова, Васев, Карагерен. Удар на Бирсент Карагерен на бед. Няма нарушение, там Бирсент Карагерен, удар на Карагерен. Право в тялото на Яков Георгиев. Центриране, размина се там Мирослав Будинов, да видим. Удар на Бирсент Карагерен, изчистен от голината. Дунав атакует Карагерен. Была опасна слова Лория, вручен. Шопов. Хубаво е подаването за Карагерен. Опитай за надата Карагерен. Ето го изравнителното попадение. Е, дава много си това. Карагерен. Отново играе сам Бирсент Карагерен и това е гол. Късно изпълнение на Йоан Ласиман. Центриране на Бурабия. Отново неубедителни действия от такъв гол. Това пускате може да даде доста. Много нестандартен е. Ето Карагерен, великолепно се обърна 2-0 за Локомотив Пловдив. Това чути такива неща. Будинов към Купчев. Силно подава Купчев и 2-0. Бирсент Карагерен. Шопов овладява добре към Аяс, може да го разпусне. Аяс, топката попада до това Карагерен, за логото движение, удар и гол! В 8-та минута от началото на двобоя Бирсент Карагерен. Добре, там се стрира, това да е за Дунав. Превероятен момент, Бирсент Карагерен успява да...